различен свят. Любовта е омраза, а омразата – живот. Очаквайте сериалът спечелил възторга на зрителите. Далечен град. Скоро по BTV Story. Далечен град, където миналото носи само мрак, а клетвите за отмъщение са повече от пясъка. Далечен град. Не можеш да избягаш. Премиера на 15 септември, 21:30 по BTV Story. Съпругът ми прекъсва отношение с роднините си преди много години. Аз също не ги познавам. Здравейте, аз съм Джихан Албора. Появихте се най-после. Тук не е Канада. Тук е Мардин. Имаме традиции. Моят внук вече не принадлежи на тази жена, а на нас. Далечен град. Няма да остана и минута повече. Премиера всеки делник, 21:30 по BTV Story и на Войо 7 дни преди ефир. Тази жена няма да се омъжи за теб. В този живот никой няма да те обича повече от мен. Каза, че няма да се жениш. Какво се промени? Кажи ми защо. Как ме намерихте в този огромен Истанбул? Наистина е огромен, права си. А дори дяволът не би се досетил къде би отишла. Далечен град. Премиера всеки делник, 21:30 по BTV Story и на Войо 7 дни преди ефир. Какво е това? Кажете ми! Събери тези парцали и ги изхвърли. Сега тя е под моето покровителство. Не се бъркай. Ще е твоя жена, когато ти роди дете. Искам да отидеш във всяка клиника и болница. Тази змия няма да получи работа. Били откупил полицията, за да хване баща го в крачка. И още как. Поставяш тази жена пред семейството си. Тази жена носи в утробата си детето на друг. Отвори вратата! Отвори проклетата врата! Полудяхте ли? Тя продава дома ни. Всеки получава това, което заслужава. И всяко предателство си има цена. Ние с теб вече сме врагове. Защо е тук? За да те дели с деца. Обещах ти, че ще опазя бебето, но не успях. Прости ми. Ако се върнеш при мен, ще ти намеря нов мъж. Любов. Красива дума. Но има нещо, което не знаеш за любовта. Нашето семейство никой не е щастливо. Ние с теб може да имаме връзка, но няма да се оженя за теб, мине. Никога. Изненада! Ще празнуваме рождения ми ден. Ако го няма, но добре, че имам теб. Много са щастливи. Бъдете внимателни. Не искам грешки. Може би причината да не можеш да се откъснеш от мине е друга, защото ако я пуснеш, се страхуваш да не се влюбиш в Аля. Повиках Ходжа. Ще ви венчае. Ден. Ако истината излезе наяве. Кажи. И започна цялото зло. Ако не беше сторила онези неща на Чичо, ние сега нямаше да сме врагове. Не им казвай. Трябва, иначе никога няма да разбере. Баща ти е чудовище. Нали знаеше какво е любовта? Казваше, че в любовта не се търси отмъщение. Повече няма да виждам Кая. Ние вече не сме братя. Приближиш ли я, ще и не вредиш. Казва да не я доближава, иначе ще я дадат на друг. Да я бяха омъжили. Албора е твое право и ще го получиш. Искам дела на татко от земята на Албора, оставена от дедите. Щом настояваш да я получиш първо, трябва да ме отстраниш. Пусти ме! Те ще ми убият!
Ти ще продължиш да мразиш моето семейство, а аз ще продължа да мразя твоето, но ние ще се оженим. Какво не знам? Да нямаш връзка. Започва да разбира. Ако не си честен, ще ме нервиш. Стреляй! Не! И да ме убиеш, Зерин е моя! Какво направи? Всичко стана заради теб. Що за справедливост? Що за съд? Това не е краят. Ще ви потърся сметка. В името на живота и избрах братството. Да бъдем като преди. Бъди до нас. Докато не ми дадеш това, което е мое, аз съм срещу теб. Свърши. Край. Няма да говориш. Ще чакам да се върнеш у дома, разведен с тази жена. Господин съдия, аз не искам да се развеждам с съпругата си Аля Албора и държа бракът ни да продължи. За мен е чест да съм нейн съпруг. И я обичам. Всички вървете по дяволите. Донесъл съм ти рокля за утре. Няма да я облека. Ако не я облечеш, няма да се оженя за теб. Ти ми спаси живота, но и двамата загубихме Зерин. Ще ти дам твоя дял от земята. Аз искам да бъда начало на Албора. Не се отказвай. Борис, И сега, какво ще стане? ще воювам срещу пакто ти. Сигурна съм, че тук има нещо гнило. Как можа да вземеш такова решение без да ме попиташ? Земя не се дели. Ще разруша Албора. Мамо! Излязоха ли резултатите? Излязоха. Бременна ли съм? Бога ми много си красив. Свали си ръцете. Каля, какво ще правиш? Синът ми тук ли е? Къде е детето? Отвори тук, отвори. Какво става? Търсите ли някого? Синко, какво е това? Мамо! Денис! Батко! Джихан, къде си? Ти причини катастрофата. Пита се да ме убиеш, за да си мълча. И ще им призная, че ти си ми дала снимката за пари. Ти ли беше? Ти ли съсипаш живота ми? Ти ли уби мъжа ми? Това ли търсиш? Казахте, че Боран не е на снимка. Убиха мъжа ми и синът ми е в опасност. Аз ще го довърша. Не мърдай. Какво правите? Ще стрелям. Има ли нещо, което не знам? Нямам намерение да се бъркам в работата ти, но вече се откажи от Джихан. Ще се боря до край за човека, когато обичам. И ще спечеля. Ти си човек с каменно сърце. Затова думите ти се обида за любовта. Само вие ли знаете как се обича? Само вие имате сърца, нали? Искам да бъда до теб. Моля те, не дей. Търпението ми си има граници. Не дай да бягаш, стой! Какво правиш? Пусни го! Айде с Богом! Ако Джихан остане там, Албора ще загинат. А ако те убие, тогава ще закопае себе си. Ще продължават да те провокират. Подсели и охраната. Това момиче носи неговото дете. Планът е, намираш го, убиваш го. И това е край. Или само началото. Не вярвай на нито една негова дума. Това ще го отвън. Дяволите наоколо са много, но не знам кой е истинският дявол. Когато дадеш в ръцете на Джихан неговото дете, тогава ще видим дали Аля ще може да остане тук. В сърцето ми
Има едно мъничко място, което още не се е счупило. Алиай Джихан. И то днес започна да се пъпуква. Изобщо не е лесно, Наре. Изобщо. Вие казахте, че правдата ще възтържествува, а той реши да не допуска детето си в имението. Бебе не се отделя от баща си. Нито от майка си. Далечен град. Премиера. Всеки делник, 21:30. Обидели скоро и на Вою 7 дни преди ефир. Имам лоша новина. Еджмел излиза от затвора. Ти и бебето ще останете ли с мен завинаги? Да, кълна ти се. Какво правиш? Това е той. Да, оженихме се. Знам малката ви тайна, госпожо Садакат, която струва човешки живот. Далечен град. Финалът на сезона. Изчезвайте оттам. Ти трябва да заминеш. Пак ще се видим. Гледайте в петък от 21:30 по BTV Story и на Вою БГ.